Стана ясно, че Общинският съвет ще вземе едно отговорно решение с почти пълно мнозинство. Това всъщност е целта на този дебат, надявам се. Въпреки това, вследствие на двучасовия дебат, всички, които ме познават, знаят, че шегите и закачките не са ми по вкуса, а днес се чуха много, по един много съществен и важен въпрос с отговорно решение. И второ, още по-малко са ми по вкуса, спекулации и откровени лъжи, които също се чуха. Проектната проводимост на Рилския водопровод е увеличаване с 0,4 до 0,5 кубически метра в секунда. Това не е малко, изисква малка инвестиция. Това е записано точно в общ устройствен план, като необходимо. Защо не е станало до сега от 2009 година, не мога да кажа, но това ще гарантира по-големи количества да преминават по Рилския водопровод. Уважаеми господин Лалов, моля ви да не влизаме в диалог по отношение на почтеността. И не смятам, че точно вие сте човека, който трябва да оценява моята почтеност, а да ви кажа за почтеността, че почтените хора държат на думите си, така че думите имат значение. Думите, отправени към гражданите, са важни. Не само тук, в залата на Общинския съвет. А по отношение на риска, тъй като това всъщност е важния въпрос, отново ще кажа ясно и категорично. По данните, с които разполагаме, риск за водата на София, за количествата вода, няма и водата е осигурена за години напред, както вече няколко пъти коментирахме. Искам да подчертая дебело, че винаги БСП се държава като конструктивна опозиция. И с днешното поведение, с днешното решение, ще покажем, че ние не само критикуваме, но и заедно можем да решаваме проблеми, когато обстоятелствата го налагат. Критиките, които отправихме, са свързани по формата и съдържанието на това, което обсъждаме, с всички елементи на съмнения, които изразихме, за да могат по един и друг начин да бъдат изчистени. 57 общински съветници са гласували, за 56, против няма, въздържал се един. Предложението се приема. Позволете ми накрая да дам думата. Аз искам да ви благодаря от името на перничани, че днес взехте това жизнено важно решение за моят град и единствено. Това ще даде глътка въздух и спокойствие на нашия град. Това ще даде възможност за по-бързото увеличаване обема на язовир Студена. Радвам се, че днес разума и солидарността бяха водещи и аз пак ви казвам, че съм изключително щастлив, че по тази тема се вижда как политически сили с различни възгледи могат да бъдат обединени, когато става дума за такава голяма кауза. Пак ви благодаря от името на перничани. Благодаря. Благодаря ви и на вас. Надявам се да скоро да преодолеете риска. Уважаеми колеги, закривам днешното заседание.